Повече от 130 творби са изложени в Казанлък, след като преди това изложбата е била в Пловдив. Градът организатор и домакин на официалния форум на Биеналето, където през 2017 година представители на 36 нации от Европа, Азия, Африка, Северна и Южна Америка са участвали в изложбата с конкурсен характер. Петима са удостоените със званието майстор на карикатурата сред 20 номинирани. По време на Чудомирови празници 2018 художествената галерия в Казанлък показва най-доброто от тази експозиция. Тук е богатство и милостиня. Тук и да реч за отношенията между богатството и недоимата и за човешките отношения, благодени в тази посока, между човещината и безразличието, между съпричастността и безразличието. И всичко това показано с така, универсалния език на изкуството, конкретно на карикатурата. Нашите фондове се оказаха, че са конкуренция на Габровския музей на хумора и сатирата, защото през две години, всяка година на нечетна година, на 1 октомври, ние откриваме поредното Биенале и така вече от 2001 до следващото ще бъде 2019, ще бъде 10-то юбилейно. Още Пловдив, че до година, още повече, че до година Пловдив ще бъде и Европейска столица на културата. Темата, която обединява творбите, е богатство и милостиня. Универсалният език на карикатурата говори открито, остроумно, със сарказъм и дори тъга по така болезнената тема на съвременните общества, за гладуващия човек, съпоставен с преситения, за излишествата и недоимъка, за очността и смирението.